Страхотни позитивни приказки. Епизод 21. Царят с магарешките уши. Имало едно време, да не кажа тия дни, един цар, който имал магарешки уши. Всъщност, мили деца, той не бил цар, а нещо подобно. И ушите му си били нормални, но като цяло в тази приказка магарешките уши са алегория за неудобна тайна. Алегория, мили деца, е когато те плашат с турбалан, а на практика те бие баща ти. Та въпросният цар не искал никой да разбира за магарешките му уши и ги криел под короната си. Единствено фризьорите в царството виждали магарешките уши, когато фризирали царя. Затова след всяко постригване изчезвал по един фризьор. Безследно. Мистерия. Добре, ама един ден свършили всички фризьори, коафьори и стилисти в царството. Останало само едно браснарче. То дошло да подстриже царя. Видяло му ушите, разтреперало се от страх, но нищо не казало. Царят му казал, че ще го пощади, защото е последният браснар в царството, но го заплашил, че ще го ликвидира, ако каже една дума на някого. Браснарят се прибрал омърлушен. Заради тайната той загубил апетит, станал необщителен и започнал да линее. Майка му го попитала: "Стоянчо, ти да не взимаш наркотици?" "Не, майко." "Да не си гей?" "Не, майко." "Слава богу," казала майката, която била крайно консервативна. "Ами кажи какво ти тежи?" "Не мога, майко, защото е чужда тайна, опасно е." "Тогава иди в гората, изкопай една дупка и извикай в нея 3 пъти каквото ти тежи на сърцето." "Майко, това къде го каза е страшната потия." Майката естествено се обидила и отишла да си гледа сериалите. Браснарят седнал пред компютъра, направил си фалшив имейл и написал на всички вестници, че царят има магарешки уши. Улекнало му. Първи реагирали сайтовете на опозицията. Те написали, че разполагат с неопровержими доказателства, че царят има магарешки уши и освен това крие истината за състоянието на държавата. Проправителствените медии контрирали, че анонимни зложелатели подкопават устоите на демокрацията с грозни слухове. Националистическите медии съобщили, че освен магарешки уши, царят има обратна сексуална ориентация, а синьото не е цветът на кръвта му, а на венците. Прокуратурата се самосезирала за отправяне на клевети от етнически и сексуален характер. Новините си направили заставки с драматична музика и огромни надписи. Кризата с царските уши. Сутрешните блокове направили преки включвания и дебати по темата "Има ли царят магарешки уши" и тайни сметки в швейцарски банки. Политолозите казали: "Не е ясно кой ще поеме политическата отговорност. Държавата е на самотек." Карбовски показал ром травестит, който също има магарешки уши и други магарешки органи. В крайна сметка царят решил повече да не се крие, показал си ушите, признал за някои тъмни петна в своето минало, както и за сметките в Швейцария. После, както обикновено, всички свикнали с лошите новини и просто продължили нататък, без нищо да се променя. Край на позитивната приказка.